Отборът на Партизан Червен бряг спечели гостуването си на Балкан Белоградчик в среща от 21-я кръг на Северозападната В аматьорска футболна група. В голово шоу играчите на Червенобрежкия тим губеха с 2 на 3 на полувремето, но с 3 безответни попадения във втората част успяха да обърнат развоя на срещата в своя полза за крайния резултат 5 на 3. Гостите поведаха с 1 на 0 в 10-та минута, когато точен бе централният нападател Стефан Христов. В средата на полувремето Диан Димитров изравни резултата, но минути по-късно Калоян Тодоров даде ново предимство на Партизан. В 34-та минута Диан Димитров отбеляза втория си гол в срещата, изравнявайки резултата 2 на 2, а към края на полувремето Балкан стигна до пълен обрат след гол на Георги Гергов. През втората част Червен бряг вкара 3 нови гола. Първо Стефан Христов отбеляза за 3 на 3, а малко по-късно Милен Тонев даде предимството на своя тим. Крайният резултат оформи Стефан Христов с третия си гол в матча и негов 17-ти в първенството. С победата Партизан запази третата си позиция в класирането. В следващия кръг играчите на Илиян Здравков ще приемат състава на Чавдар Троян в среща от последния кръг на шампионата. При нова победа червенобрежкият тим ще запише едно от най-силните си класирания през последните 20 години.